Лид номер 3. Така, всичко тук е национализъм и символи около национализма. Знаете ли, че България произвежда дрехи за най-луксозните италиански марки? Всеки българин обича да се гордее със страната си, това се обсъжда на маси, тези постове във Фейсбук получават лайкове. Знаете нашата народопсихология как е и като маркетолози е хубаво да се възползваме от това нещо. Особено когато продуктът е произведен с грижа и наистина когато го купиш, ще подкрепяш българската икономика и производство. Клиентите и без това го правят, като купуват български продукти, но е важно да им го напомним, защото така ще купуват повече български продукти. Тук използвам доста символи в този лид, като Габрово или градът, наричан още българския Манчестър, когато през 19 или 18 век, не съм сигурен, сме били много голям лидер в производството. Всъщност 19 век, 30-те и 40-те години, ако не се лъжа. Използвам родопското дяло, което се изнася за чужбина и много страни в Западна Европа го ползват. Това, което видяхме в проучването ни в миналото видео. И тук вече преминавам към италианските, автентичните италиански платове. Защото как ще видите историята, която съм сътворил в главния VSL, е, че ние имаме уникално производство и се възползваме от нашите стари традиции и култура, за да произвеждаме качествени български дрехи с качествени италиански влакна. Буквално идеята на целия VSL е да се обедини българското производство с качествени италиански материали, за да се достигне достъпна цена за качествени бутикови дрехи, а не дрехи, които са масово производство и могат да се намерят в втората употреба. И това ме навява към главният VSL. Да го анализираме.